Ами не. После да. We can use it as observing something or stuff like that. Целта на учението е да се изпълняват инженерни задачи по обща инженерна поддръжка. Военнослужащите, които участват в учението, имат опит. Участвали са и в предишни командно-щабни учения. Има сглобеност между нациите. Задачите, които са поставени, се изпълняват без затруднения.